Той е господин Костадин Костадинов, председател на политическа партия Възраждане. Добър ден, добре дошли. Добре заварли. Видяхме ви на събора на овцеверите в Арбанаси. Да, видяхме се. Да. Хубаво място беше за среща. Много за кратко се видяхме. Какви са ви впечатленията? Защото 240 000 души за 3 дни, това е голяма цифра. Много добри са ми впечатленията. Изключително добра организация, перфектна организация. Искам да поздравя организаторите на събитието. Плюс това видях, че и хората, които бяха там, аз в първия ден ходих всъщност и наистина имаше десетки хиляди. Това се виждаше и с просто око. Всички хора бяха изключително доволни от това, което виждаха. Бяха спокойни, щастливи. Как да кажа, много рядко се случва да видим толкова много хора събрани на едно място, които са спокойни, щастливи, усмихнати. Обикновено се събираме само единствено за протести, да. Отиваме с друг тип енергия, но това беше наистина едно много, много добре организирано мероприятие, което и по празника, конкретно по Гергьовден, даде възможност на страшно много българи да се съберат на едно място и да почувстваме заедно енергията на нашия народ. Подтекста на моя въпрос беше какво ги притеснява хората? Знаете ли какво ме питаха през цялото време хората? Не. Един въпрос ми задаваха. Кога ще ги сваляме тия? Повече не се търпи. Даже имаше такива, които ми казваха, вашето място не е тук, отивайте в парламента да ги сваляте. И аз, нали, естествено, пресмях им казвах, че той точно днес парламента не работи, но принципно се прави. Имаше един много интересен момент, където на връщане, понеже си обикаляйки, срещайки страшно много хора, пък аз в интерес на истината отдавна не бях ходил на подобен тип сбор, защото на времето имаше такива сборове непрекъснато, но вече много-много не са останали. И си купих два атрибута много интересни, които хората като ме виждаха, че ги нося един в едната ръка, другия в другата, естествено, защото просто нямаш как да ги нося в едната ръка, ми питаха, за парламента ли отивате, господин Костадинов? Това от майсторите, които представят, подозирам какви... От майсторите бяха, да. Да. Една гега, един нож. Хората бяха изключително възхитени, спираха ме да се снимат с тях. Това, разбира се, в рамките на шегата. Изключително много и много добри майстори бяха събрани там на едно място. Страшно добри специалисти, животновъди, овцевъди. Обаче, пак казвам, въпреки това, въпреки добрата енергия на мястото и въпреки факта, че хората бяха там наистина с много щастливи емоции, от факта, че са на такова място, близо е Петропавловския манастир, хубав беше деня, празничен. Основното нещо, което ми казаха, беше това. Кога ще ги махаме тия? Нали? Съвсем така е, съвсем ето... простонародно ви го казвам. Кога ще ги махаме тия? Отутре обаче започва протеста на превозвачите. Той не е спирал протеста. На 18 май спира автотранспорта в страната. Какво правим? Вие също имате намерение за протести. Какво правим? Ние не сме спирали да протестираме също. Правим това, което прави всеки един нормален, свободен гражданин в тази ситуация. Да. Протестираме за оставката на престъпния кабинет. Казвам престъпен, защото неговата политика е престъпна. Той настройва срещу себе си не само хората от бранша, но в конкретния случай, ако говорим за превозвачите, но и въобще абсолютно цялото българско общество. Аз пак ви повтарям това, което видях и което чух там на събора, който беше в събота, беше нещо наистина изключително. И друг път съм виждал подобни неща, но може би до някаква степен се повтаря ситуацията с края на управлението на Борисов в края на третия му мандат, когато вече беше наистина намразен от огромната част от българите и дори самото му име самото споменаване на името на министър-председател или на партията му предизвикваше тогава отрицателни емоции, коментари и дори бих казал омраза, което не е добре, защото ние нямаме нужда от такива разделителни линии в нашето общество и без това сме достатъчно разделени. В момента това, което Борисов предизвика в българския народ след 12 години управление, сегашните управляващи го предизвикаха за 6 месеца. Смятате до каква степен нагласите на българските граждани са насочени и настроени срещу тях. Така че колкото по-скоро премахнем това управление, толкова по-добре. Вие виждате, те превърнаха държавата ни в една, как да кажа, очеизвадно управлявана отвън колония. Ето, пускате в момента нашия министър-председател. Ами нашия министър-председател буквално си го привикаха в Съединените щати. В събота вечерта узнахме изненадващо, че той е заминавал за Съединените щати на посещение. Не стана ясно за кого, каква е сред причината. Министъра на енергетиката. С кого точно ще се среща? Да, с кого точно ще се среща? Очеизвадно е, че го викат на инструктаж, а причината е една и тя е много проста. Министър-председателят е викан за инструктаж, защото
защото техният рейтинг се срина, защото в момента четирите партии, които участват в управлението, общо не могат да съберат една трета от гласовете, които имаха само преди 6 месеца, и защото Възраждане вече е първа политическа сила, което е тихият ужас за управляващо американско посолство. И поради тази причина го викат на инструктаж с идеята да не се допуснат избори. Между другото, нещата много добре се допълват с изказването на нашия президент от днес. Румен Радев, знаете какво каза. Той каза, че в тази ситуация предсрочни избори не са необходими. Въобще, поведението на Румен Радев има едни много такива интересни синусоиди. Горе-долу, горе-долу. Да. Миналата седмица той критикува и то не веднъж и не два пъти правителството, обяснявайки, че то не се справя с поставените му задачи, че в момента неговата политика вреди на българските интереси и така нататък и така нататък. И няколко дни по-късно казва точно обратното, че няма нужда от избори. Което означава, че и той е командван от същия център, който командва и правителството, естествено американското посолство. Едва ли някой има съмнение в това, че Радев е агент за влияние? Въпросът не е в това обаче. По-голямата част от българските граждани вече го виждаме. Въпросът е какво правим всички ние, които виждаме това нещо, за да премахнем управляващите марионетки. Добре, защо притеснявате вече сериозно политиците? Ами защото сме първа политическа сила. И защото отказваме да се съобразяваме с наложеният евроатлантически ред. Тоест, отказваме да се съобразяваме с наложената диктатура в България. Искаме България да е свободна и независима държава. Само ще ви... Все едно да ме питате защо турците се притеснявали, примерно, да кажем, от БРЦК. Ами много ясно защо. Защото са оспорвали влиянието на владението на турската империя над българските земи. И ние оспорваме в момента владението на американската империя над българските земи. Възраждане, господин Колев, е национално освободително движение, което настройва срещу себе си естествено както външният окупатор, Съединените щати, така и местните му слуги, местните компрадори и колаборационисти, които ще имат същата съдба, каквато имаха техните афганистански колеги. Нали помните какво случи с афганистанските сътрудници на американския окупатор? Висяха по фюзелажите на самолетите и падаха като и круши от тях, когато когато излетаха американски самолети. Това ще бъде и съдбата на сегашните български марионетки. Не случайно ви зададох този въпрос, защото искам да видим един запис. Той е на министър-председателя по време на срещата му с превозвачите. Важното е, че чухме Възраждане. Да, аз смятам, че този запис стана достатъчно добре известен и едва ли има пълнолетен български гражданин, пък и непълнолетен, който да не го е слушал, защото всъщност вътре министър-председателя изпуска нервите си на няколко пъти към превозвачите, което го оставям на една страна. Въпрос на възпитание, но и не само въпрос на възпитание. Когато един човек, все пак няма как да не го коментирам, когато един човек, който е в висшата изпълнителна власт, започне да се държи не като слуга на народа, а като негов господар, народа много бързо му показва неговото място. Защото истината е, че министър-председателят е най-високо поставеният и най-високо платеният слуга в държавата. Слуга на българския народ, служител. Да. Нека да не забравяме, че думата министър означава точно това. Слуга, служител, това означава. Нека да не го забравяме никога, защото тези хора го забравят. Те си мислят, че историята почва с тях. Историята ще ги забрави буквално часове след като си подадат оставките, което ще се случи много скоро. Но по-важното е друго. Той си признава какъв всъщност ще е резултат от следващите избори. Резултатът е този, който и аз ви казвам, че ще бъде именно Възраждане, ще е първа политическа сила и ще управлява. Което той го тълкува по много интересен начин. Казва, България ще плаче. Истината е, че България плаче и в момента. И аз го виждам това нещо всеки ден, когато хора говоря с хората. И това, което с вас двамата видяхме, включително на събора, който беше на Овцевъдите, е само върхът на айсберга. Защото на мен това ми се случва непрекъснато. Всеки ден. Всеки божи ден. Без изключение. Наистина, пак ще го повторя, наистина е
много необяснимо как правителството на Петков и на Василев, защото там не е много ясно кой е водещ от тях двамата в този тандем, успя за 6 месеца да предизвика такава силна омраза срещу себе си, каквато Борисов и неговите съдружници в управлението не можаха да направят за 12 години. Тоест на тях им трябваше 12 години на трупа. Ето, Кирил Петков е в Америка. Днес излиза новината точно преди 2 часа. Василев свиква извънреден коалиционен съвет, а министър-председателя в момента е в Америка. Аз не случайно казах, че в техния тандем не е ясно кой води. Имаше даже няколко случаи, в които заместник министър-председателя Асен Василев идваше на парламентарен контрол и сядаше на мястото на министър-председателя в карето, което е запазено за министерския съвет в Народното събрание. Объркал се е, възможно е, само че първо е много трудно да се объркаш, просто защото столът е един и той е по-висок. И второто нещо, което е, не веднъж, 2 пъти му беше правена забележка. И втория път той отказа да се съобрази с нея. И остана да се стои на това място. Очевидно е, че в коалицията има сериозни проблеми. Мен по-скоро друго ме притеснява обаче. Този разпадащ се кабинет с изключително некомпетентно, некадърно и политически идейно импотентно управление в момента си е поставил за цел да обсъжда приемането на еврото и ликвидирането на българския лев. Всъщност това е целта на този експертен коалиционен съвет. Ние от Възраждане ясно и категорично заявихме. Трябва всяко едно решение, което касае съдбата на България не за един мандат, а за някакво поколение напред, да бъде подлагано на референдум. Българският лев е една от най-стабилните валути в момента, повтарям, в света най-стабилната валута. Една от най-стабилните валути в света. Отделно от това, една от най-старите съществуващи такива, заедно с, разбира се, нашата Централна банка, която е една от най-старите въобще съществуващи в света. Ликвидирането на българския лев е национално предателство. Това е престъпление. Това е държавна измяна. Добре. И хората, които, искам да го кажа тук в национален ефир, защото трябва да се знае, хората, които ще тръгнат да придвижват този план, да знаят, ще бъдат съдени за държавна измяна и за диверсия срещу държавата. Защото това е национално предателство. Те не представляват никого вече, освен себе си, чисто физически, разбира се, и американското посолство, което ги е назначило. Да. Така че призовавам още веднъж хората, защото ние преди малко говорихме с вас, ние знаете, организираме в сряда от 6 часа пред парламента протест. Призовавам всеки един от хората, които мислят като нас в България, в столицата най-вече, да дойдат заедно с нас на протеста пред Народното събрание, за да заявим ясно и категорично, че не искаме повече това управление да ни представлява. Искаме оставка и нови избори, на които да отидем като на референдум. Сега, подробност по тази новина за извънредния съвет. Вицепремиерът е решил да поправи грешката си с плана за въвеждане на еврото, за която получи остра критика от Каримански, Тошко Йорданов и цялата група на Има такъв народ. И каква е грешката му? Значи предстои да разберем. Да. Целият план е грешка. Целият план е грешка. И ако в конкретния момент има някакво полезно решение за този кабинет, то е единственото възможно да оттегли плана. Миналата година, между другото, ние го спряхме. Когато Асен Василев все още беше финансов министър в първия служебен кабинет на натовския генерал Стефан Янев, той се опита да го въведе в началото на юли миналата година, непосредствено преди вторите избори, ако помните. Да. Тогава ние от Възраждане направихме протест пред Министерството на финансите и Радев ги стопира. В интерес на истината, той се оплаши от това да не би случайно да не му се получат нещата с зараждащия се вече проект. Продължаваме подмяната. Обаче, както виждаме, няма и година по-късно и те отново се задействат. Което е показателно за начина, по който е съставен този кабинет. Той е съставен, за да изпълни определени задачи и си ги изпълнява. Една от целите му беше да пусне оръжие за Украина. Той го прави това нещо, ние сме един от най-големите износители за Украина. Другата му цел е да дигне ветото над преговорите за Македония, което е поредното национално предателство. Друго национално предателство е въвеждането на еврото. Тоест, това са серия от предателски политики, които старите марионетки, защото предишните марионетки от ГЕРБ, така наречените патриоти, може би щяха да направят по малко по-заволеран начин, може би малко по-бавно. Новите марионетки нямат толкова много време за губене и поради тази причина действат бързо. Те са като фойерверките. Бързо блесват и бързо изгарят. 9 май е днес. Да, честит празник. Кой? Празникът е един. Деня на победата над нацизма.
Да, но както виждате, почти не се говори за този празник. Еми нормално е, в момента нацизма се възражда в Западна Европа и в Съединените щати. Така че сега разбира се така наречения розов фашизъм, либералния фашизъм. Mm-hmm. Либералния фашизъм, който казва, ние сме либерали, затова ние това, което казваме, е единствено и само то меродавно и достоверно. Всички останали, които не сте съгласни с нас, нямате право на мнение. Така че виждаме, че той шества и по българските медии. Аз днес, пътувайки насам, идвайки от Варна, трябва да ви кажа, че слушах радио, ами аз през 95% от времето слушах единствено и само антируска пропаганда и проамериканска пропаганда. Да продължим още малко с нея. Зеленски преди малко е казал, че няма да позволи на Русия да си присвои победата във Втората световна война. Това какво означава? Че Украина е победила във Втората световна война? Аз така го разбирам. Ако Украина е победила, това означава, че трябва да пренапишем световната история. Това е заявил преди малко. Ами, аз не бих се очудил, ако това нещо започне да го повтаряте и по нашите така наречени телевизии, доколкото можем да кажем, че в България има такива. Защото според те по-голямата Русия част от тях се превърнаха в радиоточка. Според него Русия кървава реконструкция на нацизма и повтаря нацистските зверства. Е класическо потвърждение на поговорката «Крадеца вика, дръжте крадеца». Същия този човек, под чието управление се извършиха едни от най-бруталните престъпления срещу собствения му народ. И да, където има достатъчно сведения за това, защото те самите престъпници си ги пускаха. Интернет е пълен с клипчета, на които украински неонацисти издевателстват над украинци, забележете, които просто не са съгласни с тяхната политика, бият ги. Те не случайно руснаците в този случай казват просто единствено и само представете си тези хора какво правят с техния народ. И си представете какво правят с останалите. Вашата прогноза за изхода от тази наистина критична ситуация? За войната в Украина, да, ли? Няма да свърши скоро войната в Украина. Няма да свърши, защото войната в момента не е между Русия и Украина. Тя от самото начало не е между Русия и Украина. Тя е между Русия и Съединените щати. В тази война Съединените щати използват бедния украински народ като пушечно месо. Не се наказвам бедния украински народ, защото аз съчувствам на този народ. Съжалявам този народ. Защото украинският народ не е Украина. Тоест, извинявайте, украинският народ не е Зеленски и Украина не е Зеленски. Украинският народ, както разбира всеки един народ, си има своите и добри и лоши представители, има си умерен, има всякакви. А истината е, че той страда в момента заради това, че неговата управляваща върхушка предпочете да унищожи Украина, отколкото да развива близки отношения с Русия. Между другото, това очаква и България, защото тези управляващи в момента, една от задачите, които са им поставили, е точно тази. Те не случайно и заради това провеждат такава най-антируска политика в Европейския съюз. Най-антируската политика провежда България в момента. Ние първи затворихме летищата си, първи затворихме пристанищата си, въведохме тежки санкции срещу Русия и руските граждани, знаете. Така че в тази ситуация може едно да се каже само едно. В едно ваше интервю вие казахте, че България да трябва да бъде преоснована. Да. Обяснете го малко по-подробно на нашите зрители. Тази форма на българска държавност, с този модел на управление, с тази конституция, с този политически елит, не просто фалира, тя тотално се дискредитира. В момента тази българска държавност е най-големия враг на българската народност. Да го кажа още по-ясно. Тази българска държавност ликвидира или прогони извън държавата една трета от населението за 30 години. Кратко и ясно. 3 милиона от 9 милиона. Или на оня свят, или в чужбина. Това нещо не са направили дори турските султани, византийските императори, всички взети заедно за толкова кратко време, разбирате ли? И тъй като когато цифрите и фактите говорят и боговете мълчат, в този случай какво не остава? Остава ни да премахнем тази антибългарска форма на държавност и да я възстановим с действително българска, която се управлява от нас, в която да имаме много по-силен контрол на българския народ над решенията, които ще вземат управляващите. Затова винаги сме казвали, че настояваме за референдуми. Референдума за еврото е само един от тези много поводи, които можем да кажем, но има и много други още. Искаме референдум за Европейския съюз, референдум за НАТО. Всичко това, за да се случи, обаче българският народ трябва да разбере едно много просто нещо. От него зависи всичко. Властта е в нас, а не извън нас, както обикновено ни повтарят. Не е в американското посолство. Това, че една част от българския елит, всъщност не е на това, че целият български елит се е продал и че всъщност създаден до някаква степен от американците, не означава, че българският народ е на това ниво. А работата на Възраждане беше и продължава да бъде да освободим съзнанието на българите, да им върнем вярата и надеждата, че от тях зависи всичко, да им покажем, че действително всеки един българин има значение. И че ако един човек се бори и заедно с него застанат още няколко стотин хиляди, той ще победи. Това правим ние в момента.
Ето, и за, вие... това, и за да. Това ще победим, и за това ще преосновем България. Един последен въпрос. Вие сте вече близо 6 месеца в парламента. Да. Ние виждаме онази част, която ни се показва. Какво обаче не ни се показва на нас, зрители, читатели, слушатели? В парламента ли? Да. Ами няма как да видите тази посредственост, която лъха от всякъде. Отблизо, като чуете начина, по който говорят народните представители, които обикновено не се изказват на трибуната, защото просто няма какво да кажат или да има, не знаят как да го кажат. Като видите трескавото в момента, в който след примерно няколко часа обсъждане на нещо, дойде момента за гласуване и трескавото основане и штурене напред-назад. Тук сега как гласуваме? Дигат се палци нагоре, надолу, нали, за за, против, да. Това е въздържал се. Преди време или беше пък... списалките. Да, ама вие журналисти започнете да снимате тези неща и те се усетиха. И съответно сега е вече с палчета. Да не говорим за това, че има моменти, в които започва едно основание по коридорите. Айде, идвайте, къде сте? И виждаш как в един момент парламента, който е полупразен, започва да се пълни с народ, защото идват изведнъж, извират от всички места. Най-вече, разбира се, от барчето в средата на... в средата на парламента, известно като клуб на народния представител. Просто това нещо не може да се види, защото тогава всъщност разбираш защо парламента е институцията с най-нисък рейтинг в държавата. Защото огромната част от него, от съдържанието вътре, така наречените народни представители, всъщност не са избрани, а са посочени. Много ви благодаря, господин Костадинов. Благодаря ви. Приятна работа тази седмица. Благодаря ви аз.